Апостолът в премеждие. Разказ от Иван Вазов. На мястото, дето днес се красува княжеския дворец, на 1871 година стоеше стария валийски конак със своите лоши, сбутани с неправистени здания, снабдени с вехти чардаци коридори към тесния послан с камъни двор и със своята голяма дървена порта към запад, вардена от двама стражари, отляво на която стърчеше джамия, а отдясно се зеленееше голяма върба с увиснали до земята клони, що едничка радваше погледа тука. През един хубав юнски ден в нея година из конашката порта излязоха в купом няколко заптиета, спряха се на малкото мегданче, там пошушукаха се няколко време, па се пръснаха по разни посоки. Един от тях, познатия Аличауш, чернокош, брада, с грубо и подпухнало лице турчин, улови чаршията, днес Търговска улица. Проби си път при шумния върволяк, който къмжеше из тясната, с притиснати ниски редове от бакалници и дюкяни улица. Като се вгледваше внимателно в някои лица. Когато пристигна при хана на Трайковича, той го изгледа изпитателно, както и кръчмата му. Попипа машинално револвера си, като да се убеди, че е на мястото си в калъфа, па потегли да влезе в хана. Тук в същия миг едно заптие се задаваше отсреща му. Аличауш се спря до вратната на хана и го възчака. Какво научи? Попита го той ниско. Прегледах, но такъв не намерих, отговори заптието, като се обри с кърпа изпотения бръснат брат. Ти гледа ли добре? Запомни ли хубаво? Около 25 годишен, рус, сиволок, мърша, средна ръст и с черно сако. Иди на другия хан. Най-много гледай очите. Сиви, много сиви, гълчеше Аличауш наставително. А очите му играеха на 4 и забележваха кой минуваше край хана и кой влязваше в него. Разбрах, Аличауш. И заптието отиде. Този разговор между двамата заптии се отнасяше за Васил Левски, когото търсеха да уловят. По това време неустрашимия апостол беше дошъл от Пловдив в София под предлог, че е търговец за вълна. Та устройваше комитета, който по-после стана исторически прочут по обира на турската хазна при Арабаконак. Софийската полиция, предизвестена телеграфическа от Пловдивската, затова беше цяла на крак. Рояци заптията бяха пуснати из него. Аличауш, най-живия и съобразителният от тях, ръководеше диренето от няколко дена и даваше нужните наставления на полицейските хора, заедно с точното описание, лицето и облеклото на революционера. Прочее дяконът се намираше в голяма опасност. Винаги дързък и безстрашлив до безразсъдство, убеден в кекавостта на турската полиция, самоуверен, може би веруеш в звездата си, тъй като досега безброй пъти беше се изтървал из ногтите на враговете си. Той нито подозираше, че е подушен, нито приятелите му в града знаеха това нещо, за да му дадат по-сигурно убежище. Острите погледи на Аличауша се втренчиха изпитателно в Илчовото кафене, което беше залепено до Трайковичевата кръчма, и той влезе в него преди да влезе в хана. В кафенето имаше 4 души. Един гост, българин, едър, дебел, във френски дрехи, който пушеше наргиле на пейката. Илчо, кафеджият, който точеше един бръснач. А пред огледалото чаракът му бръснеше друг един гост, обърнат гърбом към вратата с руса коса и черно шаечно сако. Той беше Васил Левски. Аличауш поздрави българина с наргилето, когото познаваше, отиде при кафеджият и го попита с равнодушен вид, но ниско. Няма ли тук в хана Илчо един търговец? И турчинът направи описание на лицете и дрехите на дякона. Не знам, Аличауш. Аз в хана
Се не меся, отговори кафеджият и продължаваше заниманието си спокойно, защото той не познаваше Левски, нито се интересуваше да разбере защо Алича уж търси такъв човек. Един сив, сух, повтори Алича уж, като машинално хвърли очи към Левски, на когото само гърба можеше да види. Този разговор, станал с нисък глас, биде чут обаче и от другите в кафенето. Ръката на Чарака затрепера. Пръсначът се затресе в нея, като че иска да падне. Лицето му прежалтя от страх. Бедното момче познаваше, че бръсне Левски. Но още повече се беше изменило лицето на едрия българин, който на пейката дърпаше наргилето. Той беше побелял като платно. Той беше господин Ковачев, приятел на Левски, и сега виждаше, че дяконът е изгубен. Лицето на Левски, което се отражаваше в огледалото, оставаше тихо и спокойно. Нито една жила не трепна по него, нито едно вълнение не пропъпли по ледената му физиономия. Това необходимо извън човешко самообладание го не напущаше и в най-страшните опасности, с които беше насеян неговия невероятен, премежлив живот. Алича уж седна на пейката и запали цигара. Какво си ти, Христо Ефенди, болен ли си бил? Попита Алича уж софиянеца, като изгледа побледнялото му и развалено лице. Ба, Алича уж, да, не, от горещината, измънка замаяният Ковачев. Момче, дръж хубаво бръснача, че ще ме порежеш, изгълча строго Левски на момчето. Турчинът се извърна неволно към черното сако на апостола, почна да се разговаря за дребни работи с Ковачев. Той е проклетник, чака да се свърши бръсненето, па да изгледа дякона в лицето. Изгубене, помисли си Ковачев. Но в тая критическа минута примерът спокойствието и хладнокръвието на дякона го ободри. Едно вдъхновение му дойде. Той си спомни, че Алича уж има една малка слабост. Пиеше. Той го покани. Една ракия не пиваш ли, Алича уж? Турчинът прие. Той люха на 25 драма ракия, замляска си с мокрени устни и с посветлели очи, изклюнване, отговори на поздравлението на Ковачева. В горещо време ракията прохлажда, забележи пак Ковачев. Не заповядате ли още? И без да чака отговор, заръча нови 25 драма. Турчинът изпи и тях, като си изжабурка шумно устата с вода. За да му отвлече съвършенно вниманието, Ковачев заразправя ниско с лукава усмивка някаква си сладострастна история за една шалвария, софиянка, известна по леките си нрави, от което се изпълниха с влага очите на сластолюбивия турчин, който изпи още едно 50-таче, без да мигне. Сега е минутата да изфирясат, без да го усетят, мислеше си Ковачев, като хвърли бърз, знаменателен поглед на Левски, който стана от стола и си поправяше вратовръзката пред огледалото. Но той с ужас видя, че Левски, вместо да се изсоли тихичко, обърна се с лице право към турчина, изтърси се и взе да плаща на момчето. Алича уж неволно се обърна и го погледна. Сивите и ясни, спокойни очи на апостола се срещнаха с алиловите. На Ковачева космите штръкнаха на главата, но той се окопити завчас. На здраве, поздрави той Левски учтиво по обичая. Честито челеби, поздрави го и Алича уж с едно небрежно, широко, па се извърна пак към събеседника си и продължи лакомия разговор. Левски излезе из вратата. След половин час Алича уж си спомни мисията си и остави Ковачева, па влезе в хана, за да продължи диренето си и да изгледа гостите. В тая същата минута 3 зептиета караха с победоносен вид, с щикове на гърба им, 5 души изплашени българи, уловени в разни хранища. И 5 бяха руси и с черни сака. Ковачев пред вратата на Илчовото кафене изглеждаше смутен тия жертви на турската дивотия. В същото време един дрипав шоп волеше един кон натоварен с въглища. Не сакаш ли да ми купиш кюмуру, бе?
Оно ефтино ти го давам, извика Шопа. Ковачев го погледна, па се вкамени. Левски, извика той, като се озърташе плахо. Нечем скъпо, не сакаш твоя воля, господине. И Шопа поведе полека коня си напред.